Гледай. Ако не трябва, направи че звезда ми сега. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Yulia. Happy birthday to you. Bip bip. Hooray! Bip bip. Hooray! Bip bip. Ajde, Hooray! može. Ajde, može. Браво! Ja. Ай, Мартин, направи още една звезда. Ай. Да не Айде, правите така. айде, Биля, айде, опа, айде още. Браво! Още, айде. Опит до крака. Браво! Браво! Малко така на нас. Чувай чоколадата за там. Да не рандом. Айде, напред, худох напред. Овака, се поли. Копе стил, види пръквате каква. 475 то е. Айде, напред, звезда. Най-лъжа вариант. Тече на парче сега, иде. О, 30 Тя кула реши. Ама си знае голямото парче. Най-големото за мене. Най-голямо. Да, първото и най-голямо. По-големата половина. Това също е. Ето го тавта. Со вишня. Сега ќе видим. Ова не те знаеше? А? Да. Още репетатки сте? Да, кој го прави? Веро. Бу. Вау. Пусти го на место да не падне. Също име торти сте. Торти ще и бол. Овде, вака? На нофето. Овака треба? Прави се. Како индианец. Нема, кај Не е ова изсушено.